Здравейте хора, днес ще играем на Балди. Направих един опит, където да бия играта и проклетия директор ме запрати точно там, където много искам. И много се ядоса. Така е. Но ще... Но... Защото аз съм тър. Съм първата пак. Аз както си представя. Знаете ли защо барът ми е целият пълен? Дай. 1613. Давай. Давай, че бързам да бия играта, защото съм измислил много хубава тактика. Натисна грешния бутон. Не. Събираме на третата тетрадка. Ама че си ти проклетия досан. Така, I hear every door open. Чуваш проклетата врата, която отвора. Ама ти ще чуеш как... Абе... Брат, ще те смажа. Ооо! Нямата тук. Вземе ли тази стотинка? Аз тотално губя играта. Мисъл, вие не разбирате колко от време се пробвам. Давай. Мачице! О, не, 13. 12. Момчета публика, вие не разбирате. Как щях да победа? Ама директора. Ооо, побойника. Той никога няма се застане тук. Добре, че сега се активира, защото няма как да се деспаунне с тук. Не, смисъл няма как да се респаунне. О! Давай. Окей. Така, хора, не разбирате. От 2 часа. 2 часа Балди. Не разбирате колко е болезнено. Бате! А така? Искам... Окей. Не. Така. 7. 57. Окей, приятели. Ако победа, ще играме Endless. Congratulations! You failed all 7 moves! Now all you need to do is...
Не! Така са. Yes! Приятели! Махай се! Изгони ме. Не разбирате какво е. Какво е 2 часа балди? Време е да направим Endless мода, защото съм майстор. Обаче тук... Така, тук... Защото тук направим този мод, ще приключим с всичко. Окей, 611. The Dark Side. Тъй като Endless мод не са вълнувам. Да избягаме, но поне имаме правила. Окей, добре, спращаме те се стоят простотил тук, 63 ден хора, това е Моля се, не идвай. Защото вие хора не разбирате. 2 часа балди. 2 часа. Да излезем и да говорим. Добре, може би... Какво? Може би Мерджин, защото ако Мерджин е гъс... О, хора! О, добре, тъй като... Чакай много. Доста хубаво. Надявам се... Добре, окей. Можем да получим някакви неща, ама... О, да, няма стотинка на днес. О, това е... Убиха. Окей. Това беше. Няма да се защитим. 70 е толкова близко да ни свършим. Това просто не е. Добре, казвам, беше супер интересен рън. Окей. Така. 0 минус 3 1. Не. Брат, нали знаеш схемата? Търсите от часове. Не ме ли помниш? О, Ти си пътешественик във времето. мога ли да отсем... Не. И трябва да Това е решиш едно. проблемите им, за да се That's more like it. Окей. Квантов скок. Преди еното. И така, аз съм Рос. Welcome в 60 секунди. Днес ще изпълняваме предизвикателство. Ай, махай се. Новият ми промокод за 10% стъпка в ОзонБГ е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото Добре. това Добре, то си е вгрешно. за моите шапки и раници. Така. За да не пропускате известия за най-новите ми видеа, струшете тази камбана. Започваме директно, хора. Общо взето, сега ще ви разкажа за какво става това предизвикателство.
Looks like it's sweeping time. Не може не трябва да Нищо. Gotta sweep, sweep, sweep. Ще взема това проблема. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. 9, 9, 13. That's more like it. Какво означава това? Идваш ли? Умирам ли? защото определено от тях ще няма да ви трябва Here I come. Все тая, приятели, Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. и така, мога да бия играта от 2018 меню, how to play, options. на повърхността. Оче боти, айде ти ви! Първо, благодаря за 7 човек, коментирайте с вас, бъдете безприятелни от мен.